Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 синглплеер и в този клип ще разгледаме едни funny vehicles или забавни превозни средствата. Да започваме. Първо линка мода ще има в описанието, тъй че всеки ще може да си изтегли. Това като цяло е едно ново меню, което е меню или там как се нарича, но аз съм добавил едни много готини коли, тъй че Vehicle Spawner и Funny Vehicles. Така. Първо, Као кара. Преди време правих едно такова подобно ревю на такъв мод, но сега тук има много добавени нови такива фъни забавни коли, като ето тази крава, която може да дрифтвате с нея. Това е един бус, както видяхте. Deer Car. Това отново е същия бус. Този път по формата обаче на Елен. При това мъжки. Але дрифтва. По-скоро това трябва да бъде сарна, но с тия рога ми прилича на Елен. Тъй че да кричем, че е Елен. Единственото, което ме дразни, че краката не му се мърдат и че седи като търпомале. Шаркар, това вече е нещо невиждано. Обърнах край. Кара, умрях. Шаркар кир. Омага. Нямам идея коя е точно тази кола. Ама е бърза. Ще визяваме, ей! Мале, пазете се! Оу! Край, акулата умря. Тук малко спойлвам, това не трябваше да се вижда. Това преди го спалнах и така без да искам. Да преминаваме нататък. Така, къде беше бе? Да, опа. Така. Не, какво направих бе? Добре. Следващата е Койот Кар, която е едно койотче, което все едно ми е седнало в скута. Това кола или мотор е? Кола е. Само че някоя е доста ниска кола. Иначе не мога да преценя кола или мотор е. Чай сега ще удара някъде да радиме. Кола е, добре. Ох. Мале. Развалих си прическата, вижте къв станах. Вау. Добре. Преминаваме към пулмобила. Туалетната, която е една доста добра кола. Така, още е, че само не са премахнали това, че кола не са могли да го направят, нали, като напълно отделна туалетна, а именно това е в кола. Все ще бъде по-готино да си беше напълно отделна кола, такава някаква. Защото хитпоинта, виждате, удрям се, аз изобщо не съм я докоснал, тъй че заради това единствено. С туалетната може да... Не, че ние като не виждаме става готино. Минаваме към уилчера, което обаче аз съм го сменил с ето това. Момент сега да покажа. Единствено, хора, аз съм забравил да таковам. Да добавя флай мода, но поне става твърде много занимавка. Не съм го добавил. Иначе с това нещо щях да мога в момента да летя. Ама, нали, на first person си е готино. Ако ще го караме, е готино по улицата. Да. Добре. Помислих, че съм го хванал така. Но всъщност съм. Добре, ето сега вече е време да полетиме малко. Оп. Как полетях, много хубаво. Не е ли, че ако си свалите флай мода, ще бъде готино. Това джетпака за коли. Ма лично не ми се занимаваш, понеже... искам да ви кажа, че този мод, за да ви тръгне, трябва да сте си изключили интернета, иначе няма да ви тръгне. Тъй че изключите интернета преди да го слагате. Добре. Чай сега къде влезах бе, добре. Отново. Така, фъни. И стигнахме до ролер кара. Аз съм го заменил с колата на Фред Флинстон, тъй че... Просто една невероятна таратайка, която абсолютно всеки може да се свали. Съответно трябва обаче да го добави по-отделно, защото така само не може да... Само няма да ви го има, ще бъде някаква друга кола. Малък недостатък. От волана не виждам пътя и катастрофирам. Не рече готина количка, нали, малко по-голяма от обикновената. Ама върви бе. При това, че... Отново тука ли бе... Омага, добре. Слизам от тая кола.
И е време за някоя друга, която е, сега ще видим. Vehicle. Funny. И... Inflated. Това пък какво е? Какво за бога? Каква е тази кола? Няма first person на нея. О, господин, това не му се види таван. Покрива. Да, тавана точно. Мале, това е един конус. Кой за бога би направил конус кола? Ей, тази е много готина количка. Само, нали, проблема е, че с нея не мога да се стреля. Иначе ще бъде готино. Нали, ако си добавите някакъв VM-мод, съответно ще мога да го ползвате, обаче по-добре си беше от мода да направим, защото така да сваляте допълнителни неща е тъпо. Та минаваме към следващата кола, която е... Така... Форд Суран. Мале, това си е чиста база, бе. Сураното. Мале, може ли да се ползва? Ей, сега ще бъде много готино, ако му се ползва. Мале, може да се... Не. Не може да се ползва. Всъщност на тия може да се качиш. Ама пропадаш. Фейл. Добре, иначе това е готино горе-долу като идея. Да си имаш база. Ако включа на first person. Добре, бе, вижда се. Аз на тази там не мога да включа first person. Защото бях включил менюто. Иначе на first person се вижда, да, горе-долу. А видим тук как ще бъде. Невидимата кола, да. Еми, просто невидимо. Да, нищо не се вижда. Тя кола няма препоръчам на никой, защото абсолютно нищо не се вижда, както виждате. Става пълен фейл с нея. Добре. Време е за някои от последните коли да видим кои са. Така, която е... не тая. Тая вече показах. Hydra UFO. Ето това е. Това е нещо, което исках толкова много да ви покажа. Именно... What the fuck? Какво за бога стана? Така. Това е самолета. А именно този самолет е закрепен като UFO. И... Единственият проблем е, че... Нали, малко видимостта е лоша. Може да си свалите един мод, с който може да си отдалечавате вижена, съответно да виждате абсолютно цялото. Отдолу се вижда. Мале, катапултирах без да искам. Забравих да си включа кодвода. GG. Иначе да, видяхте, също така, като си сваляте мода, там ми пише, нали, за камерата, специално кой мод да си изтеглите. Тъй, че за да нямате в момента същите проблеми като мен, да си гледате точно както искате, изтеглете си този мод. Нали, аз лично исках да добавям толкова много модове, че аз вече се обърках от толкова много. Имам много инсталирани и е пълен леж в компютъра ми, тъй че не искам да добавям повече. Така, сега идваме за една от предпоследните коли, именно Lights. Ето тази кола, която е някаква супер натурфена кола. Това отзад са говорители някакви. Отпред имаме знамената на Америка. Се едно президента тук кара, бе. Вау. Следващата кола е Speaker Up, съответно тя е с едни големи буфери. Нали, малко безмислено е. Защо не иска да върви? Чак сега тръгна, бе. Ето отпред, например, е безмислена. Иначе я видим как се вижда. Чайте, трябва да го изключи това. Отпред е добре. Иначе така като се гледа не е чак толкова. Добре, преминаваме. Опа, чайте, грешно меню включих. Преминаваме нататък. И следващата кола е... Чайте, вече така е по-бързо. Go-Kart. Картинг. Да, значи това мод за жалост не работи в онлайна. Иначе ако работеше, щяхме да се правим картинг. За жалост нямаме волан, а са сложили тежест от штанга.
15 кг, пролепс. Нали, малко дебилно така държи въздуха, ама няма значение. А това помниш другото, мисля, че е мотор. Поне като слушам как набира, чай сега ще се удара да видя. Да, мотор е. Това е мотор, за жалост. Иначе ще бъде готино, нали, ако си беше някаква миди картинга. Добре, чайте, не мога да намеря копчето. А иначе мога да се активира с F8, така да добавя, ако някой останал до тук. Така, предпоследната кола, която е Go Bike. Това пък какво трябва да бъде? What? Да... Това не иска да завива. Какъв е това Go Bike, бе? Това не иска да завива. Добре, защо това не иска да завива? Тая пак даже бяга. Чайте, ще го спална наново. Или всъщност дайте да го... Оръжие някакво имам ли? Да, имам. Явиме сега. Дали се отдърви, защото се беше отдървило се беше. Не, пак се отдървило. Ама, какъв е този камък, бе? По-добре бяха сложили наистина някакъв камък. Мистер полицай. Горе ръцете. Това ми е хубавата мишка. Аз исках само да зумна, виж какво прави. Тъй, че предположете как играя на CS. Дясно копче. И стрелям. Да, понякога не стрелям, а повечето случаи стрелям. И да, хора, това ще бъде всичко от този мод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да си го изтеглите и да харесате този клип. Също така може да оставите по един коментар с това какъв мод искате да видя. По-скоро вие да видите, аз да го покажа, защото и аз ще го видя. И ако този клип ви е харесал, може да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!